Понякога просто нямам сили да отговарям на хилядите въпроси на децата и тогава идва на помощ нашата AI панда. Защо шапката е топла? Шапката е топла, защото материалите, от които е направена, задържат топлината. Закрива ушите и главата, предотвратявайки загубата на топлина. В Майнкрафт има ли мечове? Да. В Майнкрафт има много видове мечове. Те се използват за битка с чудовища и други играчи. Искаш ли да знаеш нещо повече? Да! Каква е разликата между кафявата мечка, черната мечка и бялата мечка? Разликата между кафявата, черната и белия мечки е в техните характеристики и местообитания. Бисквитите защо са вкусни? Бисквитите са вкусни поради няколко причини. Едно, сладки съставки. Захарта придава сладък вкус. Докато пандата отговаря на всичките им въпроси, аз имам малко повече време за себе си. Тя е като помощник учител от дома, знае всичко, обучава се постоянно и забавлява децата, докато аз трябва да приготвя вечеря или просто си почивам. AI пандата е приятел за децата и спасение за майките. Ако и ти искаш да освободиш време за себе си, поръчай тази безценна образователна играчка от линка под видеото.